Hello. Who is this? Ей, Лайнер, как смееш да ми влизаш в дупката и да си правиш каквото искаш? Ще те намеря и ще те убия. Няма да можеш да ми избягаш. Това е моето блато, а аз съм Шрек. Сега ще усетиш моята ярост. Бягай и се крий, мишко, проста педераст, недоебан рикошет от маймунска чикия сайкюто на маса. Вече чашата преля, брато.